Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща в навечерието на австрийската Гран При. Мартин Лозев пита, как така отбора на Хас, хем е втория тим на Ферари, разполага с същия автомобил, едва ли не, или по-скоро с миналогодишния, и в същото време има състезания като от преварата в Монте Карло, където отбора категорично не се представи най-добре. Продължават ли проблемите с спирачките в този автомобил и в крайна сметка ще остане ли Грожан? По какъв начин се тълкува неговото представяне в Формула 1 в момента? Значи отбора на Хаас е наистина изключително интересен феномен, защото структурата, която има като разпределение на производството, примерно на шасито в Далара, на сгубяването на автомобила в Великобритания, на аеродинамичните изследвания, които се правят в Штатите. И резултата, който се получава, наистина много, много добър. Аз не бих казал, че това е непременно втората кола на Ферари или миналогодишната кола на Ферари. В крайна сметка и Заубер използва цялата задна част на Ферари, двигател със скоростна кутия, с задно окачване по приблизително същия начин, по който това се случва и в Хас. Хас работи много-много добре като екип, като отбор, и резултатите им дори са по-слаби от потенциала, който колата имаше. В Австралия те изпуснаха прекрасни точки, в част от останалите състезания също. Просто организацията е много добре направена и Гюнтер Штайнер с огромния си опит успява да направи така връзките между отделните звена, че те да са ефективни. Пилотите в огромна степен, особено в лицето на Магнусен, успяват в отделни състезания действително да достигнат потенциала на колата, но не във всички състезания. Като големия проблем всъщност вече е работата с гумите. Кевин Магнусен, примерно в Австрия, обясняваше, че да накараш гумите и от трите типа, които има и този уикенд, те бяха приблизително същите като модели в предходните, и в следващите ще бъдат такива, да ги накараш да работят по най-добрия начин е много трудно. И Хас, тъй като е много млад отбор, нямат този опит, дори нямат всичките тези данни от последните много-много години, за да направят резултата по-добър. И има състезания, в които просто не успяват да накарат гумите да работят, колата не проявява потенциала си и по този начин пропадат. Има такива слаби резултати. Що се отнася до спирачките? Двамата пилоти имат различни спирачки, различни производители дават техните компоненти. Работи с Carbon Industry, Грожан, с Brembo работи, Кевин. Има разлика в самите коли, в настройките им. Грожан, според мен, просто по-скоро проявява отново тези проблеми в психологически план, които имаше и в така, един доста сериозен етап от кариерата си. И тъй като сега разполага с добър автомобил, напрежението е много голямо върху него и просто допуска грешки, за съжаление. Така че дали ще бъде променен състава на отбора, мисля, че е доста рано да се говори. Според мен по-скоро за момента едва ли, но нека да видим. Магнусен със сигурност ще запази позицията си. Мисля, че и Грожан ще остане, независимо от това, че много хора смятат грешките му за твърде много. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.